Sei tu? Kaut kas ir ne? Bož. Aha. Венци, изчакай малко само. Задръж да си прибера апарата. Че аз продължавам да правя видео. Снимате се ръката в момента. Не е ли достатъчно? А? Не е ли достатъчно? А, цялото доколкото може толкова. Това ще стане екшън. Голям. Аз от кога? Дай. И ако искаш, тръгвай. Аз от кога искам да тръгвай, правя такова нещо. Чакай, не, чакай са.
Верно ли? Той на мене ми харесва. И на мене ми харесва, ама с една ръка ми е трудно. Аз правя видео в момента. Да. Криси! Бърни се, Криси, ни правят видео. Ето и Венци пристига. С една ръка ще мина от тук. Мене са шо на ме снимахте горе като стерчим? Ти снимахте ли? Тук е по-лесно, защото си вървиш по ръбчето. А така трябва да слизам да се качвам. Да, бе. Това ти дете в цялото казах, може да вържем от тук на този тълпук. Не можеш. Марти, до вечера тук. Не знам дали ще може да се качи цялото. Трябваше да го спреш. А, не, цялата дължина. Да си прибереш фото от барата и после да продължиш. Да, и така ставаш. Свърших ми вече. Ние не гласахме за колко време го взехме. Лавото ли ще снимаш? Не.
момент се прави снимки. Оп, с цигара, моля как се опъна. Лошо ли? Друг път сте нямали такова, нали? И друг път да ми напомните пак да правя такива работи. Е, сега казвам, е сега. Сега вече може да спреш видеото.